caméra, comment d'être complètement naturel, pour te dire que tu es un génie. Ah, je me suis. Et comme ça, ça sera sur la bande. Ok, bon, alors, vu comme ça. Tu es un génie. Tu es un putain de génie. J'ai une chance extraordinaire. D'abord, c'est tous les deux, mais je peux te dire, c'est le plus bel album que j'ai jamais fait. Franchement, bravo à Jenny Kluwer sur le coup de cette mélodie réadaptée. Là. Et puis ton arrangement est magistral, magistral. C'est tellement juste, c'est tellement ce qu'il fallait. Elle est extraordinaire cette chanson. Ah, c'est magnifique. C'est vraiment très beau. Elle a la taille pour tout clôturer. Elle a la taille pour tout clôturer, c'est juste. Two different energies. Studio. Това са две различни енергии. Студиото е вътрешен свят, където се опитваш да достигнеш до неща, които си способен да изразиш не чрез думи, а единствено чрез гласа си. Записът в студиото е много сериозен процес. Пенето е начин да предадеш определени неща, така че да бъдеш разбран. Края на 90-те години на церемонията на световните музикални награди в Монако е избрана за най-добър изпълнител от страните на Бенелюкс. В първия си англоязичен албум певицата работи с композитори, които пишат за Барбара Стрейзанд, Марая Кери, Мадона и Шер. Тогава Лара записва и няколко песни на испански език. Лара преживява и емоционална връзка с победителят от френското музикално реалити «Фабрика за звезди» Грегори Льомаршал.
който умира през 2007 година, едва на 23 години. Je ne suis pas, tu vois, je t'aime comme ça. Фабиан никога не говори за отношенията им, но приятелите изподелят, че певицата посвещава на него изпълнението на най-големия си хит «Обичам те». Satan nous regardait danser. J'ai tant voulu la guerre de corps qui se faisait la paix. Когато си на сцената, процесът е двупосочен. Магията се състои в това да усещаш, че това, което правиш на сцената, има смисъл за останалите. Тази енергия ти се възвръща. Емоциите, които прелитат между публиката и изпълнителя, са безкрайни. Тази енергия е незаменима, но все пак не мога да кажа, че предпочитам сцената пред студиото. Обичам и двата свята, толкова различни, но и толкова свързани, преливащи един в друг. Say
Като всеки човек и вие сте имали трудни моменти в кариерата си, как успявате да ги преодолявате? С разбиране, че животът не е безпрепятствен, осъзнавайки, че успехът съществува, защото съществува и провалът. Има трудни времена, защото съществуват и хубави времена. Приемайки двойствеността на живота, парадоксите, с които е пълен той. Успехът е само последствие от нещо друго. Успех е да постигнеш желанието. Но щастието за мен е да харесваш пътя си, независимо дали е осеян с трудности или не. Дори да не си доволен от случващото се, трябва да се опиташ да разбереш, че животът е хубав, независимо през какво трябва да преминеш. От трудните моменти може да се извлече много знание. There's some knowledge out of hard times, great knowledge that you can absorb. За мен успехът не е на всяка цена. На първо място за мен е да бъда майка и да се умея да запазя щастието си по време на житейския си път. Това е моята цел. След 20-25 години да погледна назад и да си кажа: «Хей, хубав живот имах! Заслужаваше си всичко!» Как балансирате между майчинството и кариерата си на успешна певица? I do my best. Правя каквото мога, като всяка жена с кариера, каквато и да е тя, която има и деца. Не съм свръхжена, нито съм перфектна. Налага ми се да работя и да се прехранвам. Мисля, че дъщеря ми Лу разбира добре това. Смятам, че Лу избра мен, а не аз нея. Не знам дали вярвате в това, но в старите азиатски цивилизации на повече от 8000 години, хората твърдо вярват, че децата избират родителите си. Аз силно вярвам в това, защото дъщеря ми винаги е разбирала, когато заминавам и после се връщам. Естествено, старая се да се грижа за нея колкото мога повече и да не отсъствам дълго от дома ни. Понякога ставам в 2 часа през нощта, за да пътувам и да мога да бъда до нея, когато се събуди. Правя каквото е по силите ми и смятам, че се справям добре. Spécial qui finit en nuit intégrale après striptease et dans la salle je vois que les malades n'en croient pas leurs yeux
Je suis un homme au... un poids partout. Comme il dit. Разкажете ни как минава един ваш обикновен ден. Без интервюта, записи в студиото, концерти, фотосесии. When I'm good, I work out. Когато се чувствам добре, спортувам. Когато ми е зле, просто не го правя. Типичният ми ден без никакви работни ангажименти. Отивам на пазар, прибирам се вкъщи, приготвям нещо леко за ядене, седя си и си почивам в градината. Може би филм и вечеря с приятели. Отивам на театър, защото рядко ми остава време да ходя на театър. Ходенето по магазини не ми е любимо занимание. Ако нямам нищо за правене, то гледам наистина да не правя нищо. Да не правиш нищо е много важно понякога. Моят обикновен ден е добра почивка, правене на няколкото неща, които ме радват. Sont racines, monceux arbres, quand vents et tempêtes, un père sifflé sans tête, caravane passe, abat les chiens de guerre lasse, livrer les secrets, la haine se déplace, lorsque Пеете за любов, но как се чувствате след като любовта си е отишла? Like everyone, like really bad. I was gonna say like... Като всеки, много зле. Така се чувстваш, когато си отиде любовта. Това е най-болезненото нещо, което може да се случи на някого. Да изгубиш любимия човек. Независимо дали е заради смърт, предателство, развод, каквато и да е раздяла. Да изгубиш любовта е опасно за човека. С времето научих, че истинската любов е всекидневно усилие, а не се появява случайно. За да не изгубиш любовта, трябва добре да познаваш себе си, така че да избереш партньор, който те разбира, и заедно с него да подхранвате любовта си с всекидневни жестове. Откакто разбрах това, не съм губила любовта си. Да чукам на дърво. Let me touch some wood somewhere. Yeah. When the time is right, I know you'll be in my arms. All the joy. I close my eyes and I find a way. No need for the piano that plays.
Merci beaucoup. Suzy. Сълзите изтръгват болката от теб, така че са необходими. Тъга. Направете нещо радостно против нея. Дете. Най-хубавото нещо в живота ми. Търпение. Трябва да работя върху търпението си. Майка. Най-добрата майка, която може да съществува, е моята. Фенове. Вятърът за моите криле. Пари. Идват и си отиват. Дъщеря ви Лу. Слънце, щастие, тук и сега. Най-хубавото нещо в живота ми завинаги. Любов. Горивото за душата ми. Je ne suis